Здравейте на всички! Вярвам, че най-невероятното място е място, в което ти очакваш от Бога. Това не е място на търсене на нищото. Това е място, в което ти търсиш пред нозете на Исус. Това е място, в което много хора не го осъзнават, че то е най-доброто място. Никой може да не бъде, никой може да няма в тази зала. Никой. Може да няма нито един поклонник. Може да не е пастора тук, може да не е хвалението тук. Но ако ти дойде с вяра и търсиш онова място, където да целуваш нозете на Исус, онова място, където да изливаш от сърцето си неща, които Бог търси от теб, да го признаеш, да го оцениш, да му се довериш. Исус ще се обърне, ще те целуни, ще те прегърне, ще те благослови. Винаги онова място се нарича нозете на Исус. Пред нозете на Исус намираш всичко. Няма неща, които да търсиш и да не ги намериш там. Ако е болест, пред нозете на Исус ще намериш изцеление. Ако е радост и мир, там ще го намериш. Няма по-чудесно време от това. Там да признаеш болката си, страданието си, ужаса, който ти преживяваш. Амин. Може би някой от вас си казва: сега, докато пасторите ще се молят или докато пеем и хвалим Господа, някой ще дойде при мен, той ще ми пророкува и ще каже, че Господ прави нещо с мен. Не. Забрави това. Не се фокусирай на това някой да ти каже нещо. Фокусирай се на това, че Исус вече каза нещо. И това нещо винаги е според сърцето му. Благославям те. Ти си мой син. Ти си моята дъщеря. Аз те възлюбих до край. Ще бъда с теб до края на дните ти. Амин. Може да се справим? Нека ръкопляскаме на Господа. Благодаря ти, Исус. Благодаря ти за твоята милост. Защото вярвам, че ти няма да ме оставиш и никак няма да ме забравиш. Хваля те, Татко, и те изстига на това място. Нека да го хвалим и след това ще му се покланяме, защото той, любовта му трае до века. Творец си на моята душа, е благ, ти променеш моята съдба. О, Исусе, Творец си на моята душа. Исусе, ти променеш моята душа. О, Исусе, мангавато, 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 питоро наштиме. Мангавато, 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 мамук ман Исусе. Мангавато, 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 Творец е синя. Мангавато, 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 мамук ман Исусе. Под мангавато те стига ми твоята любов. Исусе, се достатъчен си ти за мен. О, Исусе, стига ми твоята любов. Дева, се достатъчен си ти за мен. О, Исусе, мангавато, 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 питоро наштиме. Мангавато, мангавато, мангавато.
Хвали го тази вечер и му кажи, че го обичаш, че го искаш и трябва да бъдеш винаги с него. Това е твоята сила в този момент. Да му кажеш, че го обичаш, че го искаш и без него не можеш. Хайде всички заедно да пеем сега. Алелуя! Алелуя! Да му кажем: Мангаватут, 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 питоро наштиме. Мангаватут, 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 мамук бар Исусе. Мамук банту дева. Бъдете благословени. Радостта в Господа е моята сила. Нека да се покланяме на Господа, Той заслужава. Ако искаш тази вечер да го молиш със сърцето си, ако искаш тази вечер Той да чува молитвата ти, разбери, че в името на Исус молитвата не е напразна. Извикай към Него с вяра, затвори очите си и дигни святи ръце. Извикай името на Исус. Той те благослови тази вечер. Той те благослови тази вечер. Девла Исусе, моли да сто Девла, моли да сто Татко, благослови ни тази вечер, възстанови живота ни тази вечер, сърцата ни да бъдат милостиви към Тебе, от Тебе към нас, Боже, обичаме Те. Мея капан да ба, ме възстава. Всички да му кажем сега: Исус, Исус, моли на мантуте ме, моли на манте шунес, ме молитва Девла Исусе. Моли го тази вечер. Отец ще покаже благословение и благоволение към теб заради Сина си Исус. Вдигни глас тази вечер. Той е познал това, от което очакваш от Него. Той знае, че имаш нужда от Него. Неговата ръка не се изкъсила. Исус, Исус, моли на мамантуте ме, моли на манте шунес, ме молитва Девла Исусе. Отново: Исус, Исус, викина в каректу те баба, викина в огесте де животи Девла. Те са старе всяко е кило Девла. Те си кавестери любов Девла. Е всяко тебе благослови ме кутар. Обичи нас то Девла. Обичи нас то Татко. Created with free version for non-commercial use. Кайто сна на Марота Гардевла. Алелуя! Покланям ти се, покланям ти се, покланям ти се. Ще живея за Тебе, чрез Тебе само. Ще обичам само чрез Твоята любов. Алелуя! Алелуя! Благодаря Ти, Исус. Cuvinte-tu Cristo, deși vină tu cheme,
Cuvinte-tu Cristo, sa stima să te hvali na utu. Cuvinte-tu Christos, moilo rote avel živdo, tu che te živine. Cuvinte-tu Christos, bahtali pete anes mange. Free version for Cuvinte-tu Christos, vacipe manghete anes. Cuvinte-tu Christos, me quieres a tu te hvalina, tu que te živina. Živina va, tut me dedicam, iar vinam ca dicam tu. Živina va, tu te proslavina. Živina va, tut me dedicam, žanava ca dicam tu. Živina va, tu te proslavina. Някои от нас живеем за неща, които са неправилни. Но ако живееш за Исус, ако искаш да видиш лицето Му, ще бъдеш помазан и благословен. Живей за Исус тази вечер. Реши в сърцето си да предадеш живота си в Него и да бъдеш благословен. Живей заради Исус, само заради Него. Cuvinte-tu Christos, me chavete avenne sastimo. Cuvinte-tu Christos, zurali pe me quieres de teiane. created with free version for non-commercial use. Cuvinte-tu Christos, te hvalinam tut me chaves a me, tu que te živinam. Кажи го сега с мен. Živina va, tut me dedicam, iar vinava me. Živina va, tu te proslavina. Živina va, tut me dedicam, egis ca dicam tu. Živina va, tu te proslavina. Благодаря ти, Господи. Можем да седнем, след това ще продължим. Бъдете благословени. Амин. Ако не живееш за Исус, няма да има нищо в живота ти. Може да имаме пари, може да имаме имотища, може да имаме всичко, всяко добро нещо, но пък няма да е добре. Махни ефекта само, Синчо. Ефекта махни. Халелуя. Добре, добре, супер. Няма нужда да се представя. И аз съм човек. И аз съм като вас. И аз търся Бога. И аз искам да бъда с Него. Днес ще чуете неща, които са много важни за живота ни. Благословени сме, че сме в Христос. Извън Него няма добри резултати. Няма изцеление, няма никакъв живот. Нека да тръгне с това.
Преди месец и половина. Благодаря ти, пастор. Я чувствам вече, пастор. Преди месец и половина, толкова ли, момчета? Бях извикан в Ямбол и трябваше да съберем там пасторите. Няколко пастора, не бяхме всички. И аз отидах с едно момче от служението ми. Пътувахме заедно, молихме се по пътя, отидах там и аз винаги искам да бъда насърчение за хората. И казах на Бога, отиваме там да хвалим Теб, да издигаме Твоето име, да прославяме Тебе. И разбира се, най-добрата част, която мога да нарека, че идва добро съжаление в мен, това е моето поклонение към Исус, хвалението ми. Единственото нещо, което ми дава след Словото, надежда, подкрепа, сила, да вървя, даже когато съм слаб, да се чувствам и да знае, че съм благословен, даже когато нямам нищо, е когато аз прославям Бог или хваля Бог. Когато му пея, когато го търся в хвалата ми. Когато мога да направя така, че не небето да слезе на земята. Моето малко сърце да се възкачи на небето. Бог иска моето малко сърце там да бъде. Когато пея, да види сърцето ми, че той се възкачи там, за да го потърси. Той е отдясно на Отец. И моето сърце отива с моята песен. Никой няма да спре тази песен. Ако не ти харесва, как аз пея? Има нещо, което аз знам. Бог одобрява хваленето. И аз ми се покланям. Започнахме да се молим за хората. Бяхме много насърчени и говорихме за вяра, говорихме за много велики неща, говорихме, разбира се, мога да задам същия въпроси на вас, сега в момента, да не го забравя. В какво трябва да се фокусира човек? На своята вяра или на обещанията на Бог? Какво трябва да се фокусира на Бог? Към Бог? Твоята вяра или Неговото обещание? Не може, само едно. Вярата не е вярна. На Неговото обещание. Имах моменти, когато аз не вярвах. Имах моменти, когато аз изтивах. Имах моменти, когато не разбирах защо се случва в моя живот така. Имах моменти, когато се разболявах и не знам защо. Имах моменти, когато Бог не ме изцеляваше и не знам защо. Опитах се да му казвам, че вярвам. Колко от вас казахте си, ще дойда, ще кажа на пастора да ме помаже, ще положи ръце върху мен. Аз знам, че ако пастор Асен се моли за мен сега, Бог ще ме изцели. И точно Асен идва тогава, помазвате, моли се за тебе, но не си изцелен. И понякога аз се двумя дали имам вяра или не. Дали съм способен да вярвам в чудесата на Бог. И най-накрая разбрах.